Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Гарис Смот Педобер. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. А, аз съм Педобер! Тук още почек ми съм Педо! Красота! Тегли, още. Супер! Някой... Хуис Ютубър, някой пише Василий Калинчев! What? <сълзи> чакай, как разбраха? Василий. И, и то, то пиче спонсорт. В смисъл, платене. А, ето, раздвижих се. Здравей, приятелю. Убих го. Майко Васили. мила. Убих брат си, той е дето от Соник. Uh, Хеликоптера. А, е, това, чакай, това, твой това, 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 това е толкова Чакай, твоето е Соник. Мойто е Шадо. Брат, аз наистина нямам идея къде са всички. Има някакви танкове, бе. Това да не е нашествието от Русия тук. Брат, къде са всички? Има толкова много хора, пък аз никой не виждам. Те всички са се накачили ли, брат, и кемпът? А, На намерих един. Сладурче, ела тук. Как да се... Аха. Ела! То се е заклещил, съжалявам много. Ей, добре, че са се заклещили. Иначе не мога ги хвана. А, Брат, ама виж колко о, много възможности има този мап. Тук има някакви о, си, асансьори. Обил съм двама човека, това силно е най-слабото ми представяне някога. Аха! Ето тук някъде трябва да бъдат изродите малки. Ето го! Ето го! А, ограда. О. Стой, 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 стой. Теди Дръж го бъде. се. Този е българин, така ли? Да. Дръж го. Ще го държа, за какво ще го хвана е въпроса? За яйцата, о. Нали, Великден? Да. Ела тука, Сладур. Съжалявам много. Ама аз мога така! Това майто подценява, я. Еми, да. А сега? Няма на къде, спипахте моето момче. Ела. Оп. Аре, де! Хайде, е... го, Готово. Приключи. Здравей, този е с нож. Къде, къде? Ела, Опа, и то замина. Така, 4 човека на 60 кръв съм обаче. Заради многото падания, които направих. Сега големият въпрос, къде беше асансьора? Сега ще го спипам. Чакай, поред то тук трябва да спипам. Еее! Изненада! Удавих се! Браво, Васко! Ей, мина дъното. Ей. Да, аз мисля, че мапа е твърде гаден и непознат. Е... Брат, това ако беше монстъра да беше взел танковете и да ги сгази. А той имало стълба, ай, джи Виж, направих цели 4 точки и съм на първо място с 4 точки. Аз съм пак не, педал, чакай, какво? Не, не. само и не, не съм, не бъде. съм, не съм но съм с 4 точки и съм най-отгоре. Така че спред, представил съм се добре. Е, спорно е. Така. Чакай, бе, ти бе. Отворите! Асансьор! Не! Върни! не, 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 върни! Вас се Отвори! Ангел, ще закола. <laughs> така, давай нагоре. Ти ли си този малки, бе? Къде си ти? А, ето. А, Ангел, е. Вдигай нагоре. Добре, горе сме. Не мога, аз не знам как се са... прави. Така. Вас отвори си идея, тука не мога да се кача. Пак обаче. се върнах. <laughs> Долу ли? Да. Айде, да, започнаха да убиват. Я да видя колко точки имам. 23 точки. О, тук има батъл пас. Аз имам шадълче. Чакай. Слагам си шадълчето. Красота. Е, превих какви Някакви награди, някакъв бокс взех. М ето, <gasps> отварям го. Перото ме гони. Аз съм джижик. И сега? Я Какво съм. отворих? Брат, то празно. А! Женския скин на Shadow. Еймито. Аз този нямах ли го? Да. по два пъти. Стъктах се, брат. Продадох го един. Това го използвам и имам 9000 точки. Супер. Чакай да видя са. Малко да разуча. Аха, ето и от сам. Е, да то така горе, ако седиш, не е толкова забавно. Ей го, брат. Оле-ле, той е педоли, бе. Яйкс. Много яйкс. Какъв си ти бе? Капитан Салам! Паднах. Ау. Къде е този? Пред тебе! Те са две обаче. Ай, е, това е за тебе, Васе. Бягай. Дай, да ме За тебе! За тебе! Ужас! <сък> Не стана? Тук няма изход. Тук няма изход. Пипат. Ляво дясно! Ляво дясно! Ааа! Да ми ядеш! Яйцата! <laughs> не го не! Мале то те го е много упорито обаче. То си смаза краката, брат. Ай, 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 ай! Това влеза край. What? Млади! Ай! Не успях да се кача. Той я е направи Double кил без диска, човек. Девид! Това беше много добро. Аз вече... Напрегнах се. Охо, yeah. аз съм педа. Какво е това? Васе, айде. Овате, ва аз съм тебе, давай. Давай, давай, той е ангел е слаб, не бой се. Няма тихо! Аз за ангел не се притеснявай. Е, са. Е, са, са. Ангеле, ако ме убиеш, ти подарявам един скин. И в този момент аз, брат, а, чакай, изгубих се. Шорте, това ти ли си? Да, бе. Брат, що си толкова висок? Защото това ми е скина. И, и си ти си 5 е метра. Чайса! са. Бомба! И две насам. Ууу, анимацията на пуване е много яка. Да, да. Чай са. Чай да не ни издедне тука. Насам. Там да, го, да, го, е, ето го ангел. Не е добър. Стой. Ама рече Ангел идва! А, шоте. Забих. А, добре. Героми не излиза. Шоте! Загазихме го. Come over here! Той те гони тебе. Е, лачка. Не! Бързо, бързо. Предсаках го. Как се отвара? Бягай, умрях. Е, лачка. Чакай! Гони Ерори! Мазни ерори! Холи фак, това сте Заклещих се. Ама... Добре, още ли е зад мен Тос? Ма той има е още далеч, един! Далече. то ми изкара къла! Какво <си> стара, бе? <си> а, бе! чака, колко са тия, бе? на друг. Не сме на всеки ъгъл. Чакай малко. Може да си за мен от такова? Брат, не мога да се кача, това е бъгаво. Добре, успях. Ангел ангеле, много си слаб ангеле. И на криница не можеш да играеш, и на педо не можеш да играеш. Между другото има daily чаленджи, които като изпълняваш ти дава парички, така че аз съм изпълнил почти едно от тях. Единият чалендж ми е да умра 15 пъти. Ого! Виж го този гадня заяц! Здрасти! Исак, какво правиш? Как ще дойдеш тука? Ама аз си тръгнал от тука. Ей, сега си брал айката. Той ме подгони. О, Васе! Ей, Ангел! Жената! Ела така Варяк! <laughs> не, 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 не! Чао! се! Чао! Васе! Леле! Къс гъз, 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 Къде Избягах ли му? Да, за сега. 200 IQ play, 200 IQ play! А. -e ah. But... Брат, аз какво направих тук? Ще чая, че, че се обърках от себе си. Вас хареси. Майко, какъв тежък outplay. Майко! Аз даже не те видях. Тук не може да се кача обаче, това е лошо. Начай малко. Е, сега ще се кача, ще те да видиш. Имам още минута и... О, шит. Минута и 20. Oh, shit. Брат. Аз се въртя в кръг. А, видях нещо. Това да ли ще се получи, което си го мисля. Така? Да. <зъп��> да. <Da. зъп Dynamics> О. Хей! Uh, Казах ти тихо, брат. Не се чу! Ама няма то, това, там беше много бъгнато, аз исках да вляза навътре, то не ми даваше. Нищо, поне не умрях от ангел. What то какви места има човек! А, It's до тука как се стига? Чакай малко, това е много яко. Глеш ще е орган да е сам. нали? Не, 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 не. О, видях най-бруталното място. Е, тук ако се качим, няма никога да ни намерят. Въсе, за тебе съм. Така, ти педо, та, ела шорте. Ела да си пием кафето. Как се качва тук? А... Са, проблема е. обаче е, че трябва да намерим асансьора. Бързо. Може и от тука са... да се получи също, Без не съм сигурен. Е стамината. М не знам. Тук дали ще скочим от среща? М мой не. Не. Чакай. От среща не... къде се качиха тия бе. Къде? Вете, горе. Е там от среща. Единия се скри. Я чакай. М не, се, е, да, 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 точно за това място говоря. Чакай, аз се обърках, е от тук, да, влизай. От тук и сега по стълбичките. Виж, от сега коа ще ли намерят? Цак, цак. Те ги знаят тези пътища. Еми най-вероятно да. А, виж, той се качи обаче горе още повече. А, дали по това може да скачим? Е, от тук, бе, виж. Къде, бе? От тук не знам дали ще го скочиш. Не, бе. А, виж, това, бе. да, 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 това да. да. Е, то тук няма шанс да ни хване. Има... Е, той докато се качи, нали знаеш, че ние сме си измъкнали сто пъти. Виждаш ли гробищата, е там Виж някъде гледам, е там дълго гробищата, е там един беше се скрил. Къде гробища, бе, човек? И не се вижда. От срещния блок е там има едни... С зелените прозорци вляво там, къде свети. А гробище ли? Да, вътре. А, той има нож, виж! Давай, има. Пак тякото. С 9000 парички мога да си купя... Нищо. Ами, да. Нищо. Чакай. А, има ножове. Ама трябва да си си платил той и явно си е платил то, защото има ножка. Как се. Екстрахелд. Чиви буст. Това пък какво е? Федер фоллинг, Това предполагам да не ти сваля кръв, като падаш. Добре, доста яки неща има в този сервер. А, тук имаш и лимит на парите. 500 хиляди ти е макса. Чакай. Давай. Откъде се ходи обаче? Ох, 10 кръв замина. Така. И са от тука. А. Моля? Е, е, тука беше се скрил, е така и беше клекнал, е така лад. Уаат, това на кой е гроб? Прилича ми на Патрик. А, не. Чакай, това е кръст, бе. Мола е Моля, бах ти шано мястото, човек. У, ще убия. Обаче те го знаят, че отгоре се вижда, като минат отгоре. Да, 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 отгоре се вижда, ама долу едни, както сме някакви цветни. Чакай малко. Аз съм... Мали! Аз колко съм цветен! Майко! Да ходим горе пак. Чакай. Айде излизаме. Е, оле ле. От тука обаче Не може са... Се е, от тука, от стълбата. Лили, педото! Ах ти мизерник! Ах ти мизерник! Как ме изчай ти умря? Аз че да ме види. Някой ми даде кутийка, чакай да я отворя. Две кутийки отворих successfully И какво ми даде? Чакай. Е в инвенторито виж. Да, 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 да. Мой пари да ти е дал... Имам два епик скина. Everyday Girl и Xion. Някакво момиче пак. Брей. А, имаш и лимит на инвентара. Това добре Добре, накрая умряхме на малко тъпо, но преди това аз доста се позабавлявах и наистина се напрегнах. Надявам се и на вас да ви е било интересно, ако е така не забравяйте разчубите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мережи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Пабай и до следващия път!